Стените на язовирите около курорта Лозенец, които поеха огромни количества вода по време на бедствието, се нуждаят от спешен ремонт. Това е заключението след предварителния оглед, извършен вчера. Резултатите от проверката ще бъдат представени на заседание на Междуведомствената комисия в четвъртък в Царево, а комисия обследва мостовете на територията на общината. С повече подробности сега ще видим видеото на Цеца Алексова и влизаме в разговор тук в студиото. По обед хидроинженерите дойдоха на място, за да обследват какво е останало от стената на язовир Потурнашки, който по време на бедствието пое основното количество валежи. Съоръжението изцяло аварирало, което максимално бързо трябва да се възстанови. Като заключение, неблагоприятни съчетания от голям 24 часов дъжд. В момента водоемът е източен. В него не е имало вода и преди бедствието, преди седмица. Язовира преди да започне силния валеж е изглеждал почти по начина, по който сега изглежда. Той наистина беше източен. Откоса, който следва след стената, вече не съществува. Той е отмит. Същата е била ситуацията и на другия, по-малкия язовир в землището на Лозенец. Язовирите и двата бяха източени. В момента на дъжда приеха огромното количество вода, което на практика направо си спаси Лозенец. В момента комисия обследва мостовете на територията на общината. Засегнатите съоръжения са над 12. Проектанти изготвят документация за средствата, необходими за възстановяването им, която да бъде представена по време на заседанието на Междуведомствената комисия, която ще се проведе в четвъртък в Царево. Седмица след бедствието водата в централния водопровод на Царево все още е негодна за пиене и готвене. Имаме замърсяване на водата, което се проявява чрез мътност, повишаване на мътността във водата и съответно тя се дължи най-вече на наличието на някои тежки метали във водата, които се установиха. Това е манган и в една-две проби имаме и малко желязо. Последните изследвания, като визирам последните три, които са направени още от средата на миналата седмица, след инцидента, показват тенденция към постепенно, но сигурно очистване от микробиологична гледна точка на водата. В сряда се очаква да бъдат готови пробите за микробиология. Ако резултатите от изследванията са в норма, може да се възстанови централното водоподаване. Консумацията на вода може да се отрази върху здравето, най-вече на деца и хронично болни. В момента хубавото е, че нямаме повишаване на заболеваемостта в този регион. За новините на Нова, Цеца Алексова. И така, продължаваме темата сега с инженер Ясен Ишев, председател на управителния съвет на Научно-технически съюз по транспорта. Здравейте, инженер Ишев. Радвам се, че отделяте от времето си да се включите, макар и от разстояние. Знам, че не сте в София и затова не сте в нашето студио. Но изключително важно е да чуем експерт днес, защото наистина щетите са доста сериозни. Загубихме и човешки животи. Вчера прочетох едно много така доста крайно мнение, че ще падат още мостове, не се взимат превантивни мерки. Заяви го експертът Марин Киров в интервю за Българското национално радио. Вие на какво мнение сте? Как виждате в момента ситуацията? Добро утро! Чита годишнина. И ви пожелавам да бъдете все така навременни, критични и обективни във вашите предавания. Благодарим ви. Относно поставените въпроси, първо считам, че тези язовири, които създадаха на най-големите неприятности, са били в аварийно състояние и преди тези дъждове. И за тях е трябвало да се обърне сериозно внимание. Не може някой да ме убеди, че един язовир в добро състояние, както го описват колегите от общината, вчера слушах едно такова интервю, изведнъж стената му покъсва и пораженията си знаем какви са. Така че в всяко отношение трябва да се вземат превантивни мерки. И не само в състоянието на самите язовирни стени, самите язовири, но и деретата след тях, защото знаеме много често, че деретата се завиряват. Изведнъж се скъсва дигата, която се получава от натрупване клони, наноси и други. И водата с голяма сила, с голям обем
тръгва надолу и помита всичко по пътя си. Инженер Ишев, понеже много се изговори конкретно за този мост, който с срутването си от нея човешки животи, пак го повтарям, защото, за съжаление, този път това бедствие природно от нея човешки животи. За този мост се заговори, че той всъщност е бил ремонтиран, ако не се лъжа. Поправете ме, ако вие имате друга информация. И то в рамките на преди година, да речем. Той е сравнително скоро. Тоест проблем тук имаме ли с начина, по който ремонтираме наличната инфраструктура? Вижте, ние ремонтираме и сигурно е бил ремонтиран, това е така, само върхната конструкция на съоръжението. Имам предвид ограничителни системи, тротуарни блокове, хидроизолация, асфалтови настилки. Но най-важната част на съоръжението, фундирането, основите, те не са ремонтирани. Просто не е обърнато никакво внимание. Бих искал така да спомена и всички да знаят и отговорните институции да вземат мерки, че във Пътната агенция в момента няма нито един специалист, който да разбира от съоръжения. В Институт по пътища има са останали са още 2-3, но те не могат да покрият нуждите от инспекции на тези съоръжения, които трябва да се правят 2 пъти в годината в цялата страна. Така че на това съоръжение проблема му идва от основата на средния стълб, която е била подравена с времето. Никой не е обърнал внимание на това нещо, тъй като тези инспекции, ако се правят, те се правят формално от хора, които не разбират от тази материя. И резултатите ще ги виждаме все по-осезателно в бъдеще. Вие сте професионалиста в този разговор, вие сте експерта и затова ми кажете, изобщо правят ли се такива инспекции? Вие казвате, че се правят, но проформа един вид се правят такива инспекции. Аз като журналист си спомням виадуктите на автомагистрала Хемус, които бяха така сериозно обследвани. Там имахме инциденти в другия смисъл на тунелите. Също имахме загубен човешки живот, ако си спомняте, заради едно осветително тяло, което падна, в момента не мога да назова точната година, но сравнително скоро беше. Да, точно така. Малко по-късно се правеше обследване на виадуктите, които, между другото, основите им се и ремонтираха, извършваха се някакви такива дейности. Освен там, на друго място, вие като експерт в сферата и следейки цялата информация, знаете ли нещо подобно да се е правило в основите на тези мостови съоръжения в страната? В основите на магистралите и на Хемус и на Тракия наистина се направиха сериозни ремонти на повечето от съоръженията и аз мисля, че те повишиха своята сигурност и дълготрайност. Доколкото знам по другите, по републиканските пътища, първокласни, второкласни, третокласни, такива мероприятия по укрепване на долното строение не съм или много рядко се правят. Лошото е, че, пак казвам, тези инспекции, които трябва да се правят 2 пъти в годината, се правят от хора, които, колеги, които не са специалисти и те изпитват затруднения, когато трябва да направят инспекции. И редно е пътната агенция, областните пътни управления да търсят специалисти, които разбират от условия, с които съвместно да направят предписание какво да се прави с всяко едно съоръжение. Има ли такива специалисти в България? Говорим ли за кадрови недостиг, липса на такъв потенциал или просто нямаме такива в институциите, които са ангажирани от държавата да правят тези изследвания? Пътната агенция няма такива специалисти. Последният специалист се пенсионира преди 2 или 3 години. Предпоследният, с който работиха заедно, почина. Сравнително млад така колега. Института по пътища, казах, има 2-3, но те не могат да бъдат навсякъде из страната, да участват в експертни съвети за приемане проектите на нови съоръжения, ремонти на стари. Така че мисля, че институциите нямат капацитет и би следвало да се обърнат към фирми, към специалисти, които да подпомогнат агенцията в тази дейност, за да не се стигат до сериозни аварии. Да.
Неизбежно ли е това според вас, ако не се направят тези обследвания, да се стига до още и още такива, за съжаление, ситуации и картини, в които след дъжка чулка да си говорим как хидроинженери започват обследване на язовирни стени, на мостови съоръжения, проверки, чакане на доклади, обяснения от различни политически лица, какви предписания са били издадени от кого и какво са свършили? За съжаление, преди десетина години, може би повече, Световната банка направи едно такова обследване за състоянието на съоръженията. Колегите и така и лично и аз съм се опитвал в годините да въведеме система за управление на съоръженията, а също и за настилките. Има една голяма част или всичко за тези системи за управление на настилки и съоръжения го има. От разговор с колеги разбирам, че няма ли капацитет и няма ли стимули, за да ги въведат тези системи в действие. За какви стимули говорят те? Финансови от гледна точка на възнагражденията, усилията, които полагат? Капацитет и мотивация, да. Това, което беше точната дума, която получих от колегите, е мотивация. Нямаме мотивация, нямаме и капацитет. А тези системи всъщност какво представляват и от каква помощ ще бъдат? Да обясним какво представляват просто за нашите зрители. Да знаем, ако имаме такива системи, ще се случи ли това, което се случи с моста в Царево, например? Тези системи, които са едни програми, на нас се вкарват данни, които характеризират това съоръжение, кога е направено, какви му са проблемите. Всеки един преглед, който се прави на съоръжението, се фиксира там, отразява се в документацията и програмата ти казва, на това съоръжение трябва да направиш тази година или до година да направиш тези ремонтни дейности. Следващата година или след 3 години трябва да направиш еди какво си. Светва една лампичка, която напомня и не се дава възможност един ремонт да бъде отложен. Планирай си го, ще струва толкова. И ако не го направиш, примерно в годината, която ти казва програмата, следващата година сумата се увеличава. И ние стигаме до положението да правим едни огромни скъпи ремонти, вместо да водим една превантивна дейност с малко средства, което за съжаление не се променя с времето. Но по този въпрос са най-съкомпетентни колегите от Институт по пътища и мостове. Те могат да ви кажат защо системите за управление на настилките и за мостовите не се въвеждат в действие. Ще ги попитаме. Благодаря ви, инженер Ишев. Надявам се от този разговор с вас да има смисъл. Надявам се да се заслушат и не само нашите зрители, а и хора, от които зависят едно или друго решение. Инженер Ясен Ишев, председател на управителния съвет на Научно-техническия съюз по транспорта.